Добре дошли в Добридолски манастир Света Троица. Добридолският манастир е разположен близо до село Добридол, на 22 км от град Лом. Манастирът е разположен в живописна местност на дълбок дол, покрит с гъста и разнообразна растителност и обитаван от богат животински свят. Светата обител е основана през средновековието, като в края на 18 век е била опожарена, а по-късно възстановена от иеромонах Венедикт. Манастирският комплекс представлява съвкупност от съборна църква, параклис и жилищни сгради. Манастирският храм Света Троица е едно рядко явление в българската възрожденска култова архитектура и изкуство. Днес Добридолската обител е духовно средище не само за Видинска епархия, но и за цялата страна. Елате и открийте Добридолски манастир Света Троица. Импакт тур. Просто приключение.